Здравейте, аз съм Румяна Щерева. Занимавам се с графичен дизайн, с веб дизайн. В принцип работя и други неща, свързани с печат. И смятам да се занимавам също с още много неща. Понякога пиша някакви стихове, весели, забавни историки. Сега започвам да си правя влог, с което смятам да си записвам някакви интересни неща, които се случват покрай мен. Най-вече искам да показвам хора, които ме вдъхновяват и с които ми харесва да се срещам, да говоря с тях и които обичат да надграждат себе си, както и аз, нали? Обичам да надграждам себе си, да уча нови неща, независимо от годините, независимо от професията, независимо от всичко, което се случва около човека в даден един момент. Смятам, че на някой може да бъде интересно, който желае, може да гледа моите видеа, заедно да се наслаждаваме на тези хора, които ще ви показвам. Те са хора обикновени в ежедневието ми, с които се виждам и които по някакъв начин успяват да ми заредят. И така, първият човек, с когото искам да ви срещна и мисля, че е най-добре да го направя, това е моята дъщеря, която се занимава от малка с нещо, което на нея й доставя удоволствие и това я вдъхновява за по-нататъчни нейни действия, независимо как се развива живота й. И това е Тети Щерева. Може би някой от вас я знае, тъй като тя се занимава с много неща също, но всичко това, което не е вдъхновява и което тя обича да прави до момента, най-много от всичко е да прави маникюри, да лакира и така нататък. Аз ще й предложа днеска поле за действие, тъй като аз не обичам пък да си слагам гел лак. Мога да й предложа да ви покажа малка част от нейното творчество и да ме лакира с някакви си мои лакови, които аз си имам. Здравейте на всички! С някои от вас, както казах, се знаем, с другите първо се запознаваме. Искам да кажа, че и преди съм правила лакове на майка ми, но тя днес иска аз да го направя това пред вас на камера. Защо всъщност? Кажи ми, сега ти обясни на хората, но кажи ми на мен. Аз обясних на хората, както знаеш и ти, на мен ми харесват хора, които въпреки задълженията си, ежедневието си, обичат да отмарят, да правят нещо, което ги зарежда и да дързаят в някаква такава тяхна си насока. И това си е тяхното нещо, с което те се развиват и те се чувстват добре. И виждам, че до момента това за тебе са лаковите, маникюрите и развитието в тази насока, както и твоите, нали, ногти и така нататък. Надявам се да се развиваш и ти по-нататък, както пожелаеш. Нали? Това може да не е единственото, с което може да се занимаваш, но все пак това е едно от нещата, които помагат ти в ежедневието да се чувстваш добре и да си щастлива и така. Аз искам просто е така, с някакви обикновени лакове, ето аз харесвам на Далан лаковите, не че някаква реклама да им направя, харесват ми тия лакове, трайни са според мен. И тъй като не обичам гел лак, горе-долу са ми подготвени, ногтите големи са, направи нещо, което според тебе е така, идва ти на къла, искаш нещо да ми направиш. Значи... Според сезона, да, вече е малко по-пролетно времето, даже вървим към лятно, надявам се скоро. И мисля да взема нещо по-светличко, защото повечето лаковете, които имаш са... Това също искам да кажа, че са лично нейни лакове, които не са мои, въпреки че живеем в една къща. Това са си нейните лакове, аз имам мои. Това също ми харесва. Това също ми харесва, въпреки че може да го разтупкаме малко. Но как прецениш какви си по... Мисля да започна първо с оранжевото. Ще е малко по-летен цвят. И така през това време, нали, може да ни разкажеш нещо друго, може да разкажеш всъщност нещо друго за себе си, което може да заинтересува хората. Аз знам всичко за теб, все пак, майка си ми, но нали, и мислиш, че те трябва да знаят за теб, все пак ти ще им показваш малки части от живота си, предполагам. Да, смятам да показвам неща, които на мен ми харесват. Нещо от рода на влог. Владеят ежедневието ми по някакъв начин. Харесват ми така както занимания. Аз просто се отдавам на настроенията си и се занимавам с това, с което ми е
кеф, дет се казва, независимо от професията, основната ми професия, която упражнявам. Първо ще очакваме развитие на моите интереси, така да си каже, защото сега за момента съм наблегнала на изработката на сайтове, с WordPress работя, все пак и всякакви такива поръчки. Защото изработката на един сайт общо взето е доста съвкупност от графичен и веб дизайн, нали? Няма как да предложиш само едното, без да направиш и нещо. Неща, които ти си учила. Да, неща, които естествено аз постоянно се развивам, уча, курсове посещавам онлайн или физически ходя. Посвещавам се свободното време на неща, които ми харесват, и това е извън професията ми. И обичам да се срещам с такива хора, които извън основната си професия правят някакви неща, които ги зареждат, и сигурно ще ви показвам такива хора. Не знам вашето мнение какво ще е по въпроса, сигурно всеки си има някакво занимание. Обикновено жените се занимават, освен професията си, която упражняват, дали тя им харесва или не, се занимават с домакински неща, с отглеждането на деца. Да, също може да обсъждаме и тези въпроси, нали, защото това е част от живота на една жена. Ти вече си с по-голямо дете, но за хората с по-малки деца, примерно. Да, за хората с по-малки деца, това е какво да давам съвет. Ако те поискат съвет от теб. Все пак поиска някой съвет. Дълго време бях администратор на една група, която си казваше всичко за жената, и там нали, работата ми като администратор в тази група беше да задавам различни теми и жените да дебатират. Беше доста интересно и наистина жените се занимаваме с широкоспектърни неща. Беше ми интересно, но така или иначе тази група собственичката реши да я махне и да се занимава с друго нещо, да си я прифасонира, така да се каже. И аз имам такава група, направих си във Фейсбук такава група, но да ви кажа, че и това си е нещо, което предпочитам ето сега по някакъв начин да го прехвърля в видеа, защото пък и видеята може би са нещо, което по-добре се възприема от хората, по-модерно е вече, всеки има, почти всеки има добър смартфон, нали, може да си гледа видео и по-интересно. И на мен ми е по-интересно да гледам видеа, отколкото нещо сухо прочета. Написала съм няколко стиха, които някога може и да ви прочета. Ще ви прочета, може би, когато съм в подходящо настроение. Но преди всичко и най-вече идеята ми е да ви показвам такива хора, които мен лично много ме зареждат. Имам няколко човека на предвид. Сега колко от тях ще поискат да бъдат показани в мое видео, това е отделен въпрос, но аз всеки един от тях бих го помолила и бих поискала, и ако искате, може даже да ми казвате някакви въпросчета, които да задавам. Нали, аз имам въпроси, които да задавам, но все пак, ако вие искате да научите нещо от хора, които се занимават с собствен бизнес. Собствен бизнес, отделно имат някакво хоби или пък имат дадена професия, нещо работят. И по принцип хора, времето е ценно, живота, както се казва, е кратък и е хубаво човек, независимо мъж, жена, дете, да се занимава с нещо, което му харесва, да не го отлага, ако има някаква мечта, да започне работа по сбъдването и да започне работа, казвам, защото това не е само да искаш нещо, искам еди какво си да ми се случи, то просто трябва и да се работи по въпроса. Има хиляди видеа, сигурно и теории как да ти се сбъднат мечтите и така, но преди всичко става с ежедневно правене на нещо по въпроса, за да ти се сбъдват нещата и да правиш това, което ти харесва. Ами аз искам да кажа, че съм много се радвам по-скоро, че аз съм човек, който по някакъв начин те вдъхновява.
Защото по-скоро, нали, в нашия случай майката трябва да вдъхновява дъщерята, ти ме вдъхновяваш, но аз се радвам, че и аз успявам да те вдъхновявам и се надявам да продължавам да го правя и да бъда гордост както за теб, така и за татко. И общо взето, да, това трябва да изсъхне в момента, защото не е както при мен с гел лака, веднага да го изсушим. Да, ще изсъхне. Така че при мен трябва да съхне. При теб трябва да съхне. Ти не знам, ако имаш да кажеш още нещо на хората, защото сега не е някакво сложно изпълнение това, което я направи в момента, но просто за... Аз така или не. Тя така или иначе не обича. Аз съм опитвала да я рисувам преди време много неща, но тя просто на третия ден ги маха, въпреки че картинките са хубави. Не, че съм хваля, но картинките не се получават много хубави, обаче тя просто не ги понася, всякакви такива неща. Пък и плюс това работата ми е такава, работата е наистина такава, която изсваля просто лака на третия ден и аз нямам смисъл да се хъба при нея. Да, работя на машина, в печатница работя на машина, работя с... понякога път с курсилин, с химикали, които просто... Курсилина знаете, че сваля няма начин дълго време да се задържи лак, така че аз и много не се лакирам. Това ми е една част от нещата, които правя и просто в един момент от живота си аз реших, че ще започна да се занимавам. Това беше някъде преди 10 години, да речем, да започна да се самоусъвършенствам, да се записвам на обучение, на курсове, и да започна да правя неща, които ми харесват, независимо дали ще продължа да ги правя или няма, просто за момента решавам, че нещо искам да го правя и почвам да го правя. Хора, почвайте да правите това, което искате, особено жените, призовавам ви, защото децата, ежедневието, домакинските задължения, мъжа, семейството някак си уемат голяма част от времето на жената и в един момент тя е искала някакви неща да се сбъдни и не е успяла. Моля ви, направете всичко възможно. Ако ще даже да нанизвате, ето тази ми гривничка е направена от една жена, може би ще ви срещна с нея, която въпреки всичките си задължения, въпреки отговорната си работа, която върши, тя успява да се във всяко едно свободно време да си полага грижи за нейното хоби, което е да изработва някакви неща. Дали ще са гривнички, дали ще шие гоблини, дали ще прави декупаж, дали ще прави нещо друго. Просто ежедневието ми и работата ми така по изработка на сайтове е свързана и срещам се с такива хора и това изключително много ме вдъхновява. Изключително много. И смятам да ви ги покажа и наистина смятам, че когато каже някой няма време за дадено нещо, значи той наистина не иска да се занимава с това нещо. Защото когато ти искаш и нещо е човърка отвътре, искаш да се занимаваш с нещо, ти намираш време. Просто намираш време. Ако няма, си го освобождаваш, съдя по себе си. Това са моите виждания по въпроса и смятам да ви ги показвам с някаква чистота, да речем, нали, на 2 седмици, един път или на седмица, не знам как. То зависи, може би, от други хора. Нямам план, програма. График, както... Да. Примерно аз имам всеки понеделник до петък. Ти нямаш такова нещо, все още решено. Да. Все още не съм решила, но така или иначе ще ви показвам някакви неща. Може да се абонирате за канала ми. Ако ще ви бъдат интересни, харесате това видео, ще оставя и Instagram профила ми и така надявам се да ви показвам някакви неща и някакви хора, които ще ви вдъхновяват. И ще ни бъде интересно да се занимаваме и да бъде удоволствие и за нас, и за мен като правища тези видеа, и за хората, които ги гледат отсреща и възприемат или не възприемат това, което е. Даже ако щеше и да се посмеят, нали? Даже и това е една приятна емоция, да се посмееш на глупостите на някой друг, нали? Казваш, то пък с какво решил сега да се занимава, това са пълни глупости. Да, верно е, за някои неща са пълни глупости, но хората се вдъхновяват и се занимават и това е много хубаво. Благодаря ви, че останахте до тук. Това ще бъде лакаме. Той вече почти изсъхна. Това е моето произведение. Това е произведението на моето детенце. Довиждане до следващия път. Абонирайте се в този канал, за да виждате интересните ни представения.